Здравейте хора, днеска сме в Бургас и сме при пясъчните постройки и днеска ще ги разгледаме. Така, тук имаме лъвове. Това какво е, клоун ли е, не знам. Клоун. Така, това на нищо не ме прилича на мене. Така. Ето. Това е някаква змия и нещо. Някакви клоуни. Тук са карти. Така, тук лъвове. Това нямам идея какво е. И отиваме към почти последното. Ето го. Това е пак клоуни. И тук има ето Бургас, Б-Р-Г-А-С. Бургас. Това е истински пясък. Имам в ръката пясък. Вижте. На процент. Така.